искаш да фариш да играш с Лиля. Той се спечели. По-късно се върнем към тях. Аз ще ги гледам. Случайно да не свършат без аз да съм снимала резултата. Тук сега се разхождам. Да. Абе, направо се връщам, няма какво да правя. Отивам да гледам кой ще спечели и да покажа резултата. Имаш ли нещо? Отивам. Едно на 0, 2 на 0, Мишо печели. Мишо печели. Аз исках Леля да спечели, но Мишо в момента побежда. Аз спечелих. Предната игра сега може би Мишо ще спечели. Ох, няма да се напекта, мокра е. Да. Това е проблема, че е мокро. Сега ще видим има ли нов резултат. Нов резултат има ли? О, 1 на 1. 2 на 2. 1 на 1. Там пише. Ето 2 на 2. Вече стана 2 на 2. Не го брои. Да. Той при нас така, иначе аз му вкарах 2 пъти, то не ме зачита. Нали? Тук никога не зачитам. Какво ще прави към аз? Какво ще прави към? Ще пак да ги поглеждам. Нещо. Чувам аз. Чувам едно. И 3 на 3. Опа! 3 на 3 са още. Много като чуя тен, така нататък, тен, найн, така нататък, ще оттитам. Нещо променило ли този резултат? 4 на 3. Имате една минута. За 4 на 3. Лелю, ти водиш. Винаги можете играти честно, защото мога да спечеля честно. Тя вселената си знае работата. 5 на 4. 6 на 4 за теб, Лелю. Браво. Ще играйте нечестно, а? 7. Ще играйте нечестно. Ти си 7. Защото играят нечестно. Ти си 7. Да, така е. Ти печелиш. Така е. Защото играят нечестно. Що? Как игра? Димо игра с ръка и вкара един път с ръка. Не вкарам. Вие се обвинявате. Димо си признае. Признавам се. Ма той виж, може да му помагам. Да. Това вече ти беше нечестно. Не го отброи. Ето това е. Резултатът вече са. 7 на 4 е резултата. Да. Това вече. 7 спечели Леля, пък Мишо пак е на второ място. Добре, малко.